Точно поради тези причини трябва да дойдете с нас на някои от приключенията от серията Авантюристи. Автомобилисти се роди през 2013 година по време на първото организирано от нас пътуване до Трансфагърчан и Трансалпина с идеята да създаваме и пресъздаваме подобни емоции и да отведем хората до такива дестинации. Така вече повече от 10 години подбираме за вас най-вълнуващите, интригуващи пътища в света, най-интересните дестинации по света и у нас, за да преживеем заедно емоцията от шофирането. Така във всеки един от роудтриповете от серията Авантюристи ние подбираме маршрутите, местата за настаняване, дестинациите, които посещаваме, интересни забележителности, които да разгледате, естествено кулинарните изкушения по маршрута, които са свързани с местността, в която се намираме, подбираме правилните места за спиране, за зареждане, ако щете дори и всяка една точка по маршрута и организацията е предвидена така, че да носи само и единствено удоволствие за вас и да не мислите за нищо, освен за това да се насладите на емоциите от шофирането. А на всичкото отгоре, съвсем скоро ще имаме възможност да ви предоставим вълнуващи автомобили под наем, като това М4, например, с които пълноценно да преживеете мечтаното пътуване по някои от най-бленуваните от вас пътища за шофиране в света.